Не знам как попаднах на едно мнение на един господин в LinkedIn. Господин се казва Иван Мирчевски, който е написал Гавра, нали? За Кютек задължително на край на настано да посочат има ли или нема некои от участниците в настанът, кой е македонец со бугарска самосвест. Не за друго, како тръгнале се плашем, дека и кафековарката от бугарската амбасада ки я повлечат, па после ке не нема кой да му отдаде нова почит на Пеле, ако повторно почине. Валида и Пеле имал бугарски корени пред бугарската амбасада с топка во ръка. Значи после настанот има или не бугарин во некоја тепачка, за да можеме по-мирно да живееме или да знаеме дека ке налета нов авион от София. Нали, с това подигравателно, обидно писане в социална мрежа, която е основно професионална. И тук, нали, няма реч на омраза. Аз му написах следния път: друг вид авион ке налете от България. И веднага се почна с закани и с желание смени си го името во вистината бугарски, кой црни македонски. Тъй. За мен най-святото е моята фамилия и моето фамилно име. Подигравка с моето фамилно име няма как да се получи. Това е. На което аз най-учтиво го поканих да заповяда в София и да ми обясни как ще ми смени фамилното име. Може би в Македония не знаят, но тук сме чувствителни по две причини. Първата е една от диващините на Българската комунистическа партия през 80-те години, когато тръгна да сменява имената на българите с турско етническо самосъзнание. А другото, което е, в нашия край има такъв един лав, че ще ти смена фамилията. Нали? Като много сериозна закана. След което бях блокиран. Преди това написах на господина Мирчевски, че защото се последва някаква каскада от писаници, заплахи. Видял, какво не видял, щел да ме дояви на македонските министерства, на Министерство на вътрешните работи на Германия, що ли, де да знам, на Австрия. Ще ми уреди затвор, заплахи и се почна едни бомбардировки, кой чел, кой недочел, кой разбрал, кой недоразбрал. Та не беше Министерство на външните работи на Македония, осъжда тая закана, заплаха. То не беха блокирани писаници в LinkedIn, че съм бил написал, че следващия път ще изпрата аз. Не друг вид самолет, не какъв да е, военен. И така. И принципите на журналистиката, доколкото ми е известно, е ако засягаш някой, да му дадеш право на отговор. А вие потърсихте ли право на отговор? А как да го потърся, като нито има имейл някъде, нито има как да официално, нали? Това трябва да се напише официално, не може да се обадиш по телефона. И това нещо също ми беше много странно. Направо бях шашнат. Как така една медия няма контакти? Няма имейл. Няма даден телефон. Има някакъв в Фейсбук сайта на медията. Тази телевизия, както и 99% от медиите, се занимават ежедневно с антибългарска пропаганда и сеене на реч на омраза.
подигравателно отношение на директор на голяма медия, на голяма телевизия към българското посолство, към българите е абсолютно недопустимо. Набеждаване и клеветене от такъв човек в България би се случило следното нещо. Първо, в рамките на няколко дни с 300 този човек повече няма да взема никакъв пост в тая медия. Второ, много трудно въобще си намери работа в медия. Коя да е? Трето, ще бъде осъден в рамките на няколко месеца за клевета и набеждаване. Ще плати сериозна глоба. Това е в правова държава, доколко се говори, че България не е правова държава, но България показа на няколко пъти, че когато има воля, правото тържествува. И нека да си спомним, когато се случи оная трагедия с катастрофиралия автобус, при който изгоряха, за съжаление, 40 и няколко души, граждани на Република Северна Македония, един единствен човек във Фейсбук си позволи реч на омраза. В няколко изречения. Той човек беше намерен за няколко дни. Кой е? И след няколко дни беше осъден. Това е. Въпросът е докъде смятат гражданите на Република Северна Македония, че ще стигнат, когато медии и власт денонощно сеят антибългарска пропаганда. Ето, аз съм какъв? Татарин? Може би монголец? Не. Аз съм македонски. Тоест, аз съм какъв? Еничър. Моля ви се. Искам да кажа на тия господа, че първо да ми стигнат дипломите. И тогава може да разговаряме равноправно. Но най-вече е нещо, което аз от цинизми не се шашкам. Северозапада е много добре известен, аз там съм израсъл. С бруталния си език, изрази и така нататък. Отделно Кнежа беше имигрантски град. Имигрантите го дигнаха този град от нищото. Всички, които са били имигранти в момента, или които са били майстори, дюлгери, мебелисти, ето аз имам докторска титул, имам познат, който е от едно село близко до Битоля, в Гръцко. Той има фирма за дигитален маркетинг, супер успешен. Кои сме ние? Тоест, воденето на една такава медийна политика води до дехуманизация на обществото. Случая с Кристиян Пендиков, за мен лично, най-големия провал като общество на Македония е не, че са го пребили. Може да се случи. Не е изключено. Идиоти и олигофрени има и в България, не е само в Македония. Последствията от това, че нито полицията е взела отношение, нито бърза помощ, нито медицинското обслужване на този човек, който се нуждаеше от спешна операция, за да не остане инвалид. И по повод самолета. Никога не е пращан държавния Фалкон. Никога. За такива мисии. Обикновенно се праща военно-транспортния самолет Спартан. И за съжаление това се доказа няколко дни по-късно при трагедията в Турция и в Сирия. Нашите два военно-транспортни самолета осъществиха всеки един по над 10 хуманитарни аварийни мисии.
Всеки един, те са военни самолети, но са военно-транспортни. Отделно от това, слагането ми в устата на думи, които няма как да бъдат доказани, това по всичките закони във всяка една бяла страна е клевета и набеждаване.